знам, ще ви се похваля нещо. Тама, нали ви се оплаквах, че Георги не ми звъни, някакви такива неща. Сте нещо за него не беше окей. Ох, опретах си косата. И буквално днес, преди малко, ми звъни и ми вика: Веси, ти къде си? И аз бех като някакво 56, що ти къде си? И той вика: аз съм пред блокът. Аз бях някакво: не, това няма никакъв шанс. Отивам и го пресрещам, буквално, и някакво. И аз дишам, като си набрат, че не мога да му кажа здрасти, брат. Все още не е дошъл да ви кажа нещо. Значи това беше супер яко, защото буквално са малко тъпичко, защото има 40 минути, така ми каза на мен, че има 40 минути и той се забави 20 минути, 25 нещо. От сорта, защото отиде с сестра ми да си купат някакви яденета. И буквално сега викам: сега идвам при тебе и аз бях окей. И аз съм на пиката, чопля сенки и го чакам да дойдем. Ако не дойде една минута, ще си бегам от нас, не ми пука. Защото буквално му предложих да отидем в нас, което е супер якото. И си помислих, че ще е яко, защото може да си говорим тук и ще бъде яко вкъщи. Но той е някъде, не знам, хора, и аз откачам.